Изминаха почти 10 минути след 7. Вие сте с утрешния блок на BTV. Продължаваме да работим по темата, свързана с тежък инцидент с дете в Благоевградско. 4-годишно момче, припомняме, в критично състояние с тежки изгаряния. Транспортирано е по спешност в Пирогов, където медиците се борят за живота му. Как обаче се е стигнал до нараняванията? Марията Димитрова включваме сега с още информация по случая. Марията, здравей! Здравейте, колеги. Ние се намираме в Благоевград. Тук до нас са бащата на пострадалото детенце, неговата майка и техни роднини. Първо да попитаме бащата как е детенцето. В критично положение в момента детето. Днес ще го направят операция и ще видим как ще стане. Добре, как разбрахте всъщност вие вчера за инцидента? Защото ми се влучил ми се обади по телефона, че детето се запалило. А вие къде бяхте по това време? На работа. Имам и свидетели, на работа съм. Разкажете ни какво се е случило. Не знам, моя син ми каза, че са събрали бутилки, нейлон са запалили и другия път на върху огъня и се подпали. Добре, появи се първоначална версия, че вие имате съпричастност към инцидента, която след това беше опровергана и от ваши роднини. Откъде излезе тази версия? Една санитарка, спешното отделение, така си го измислила. Детето си сплаши и е казал, че ще му се карам. Тя го разбрава погрешно и казала на полицаите, че аз съм го запалил. Вие бяхте на разпит вчера. Колко време ви разпитваха полицаите? Какво ви Два питаха? Часа съм бил в районното. Два часа. Добре, вие сте негов роднина. Представете се първо. Казвам се Славчо Сотиров и съм колега на него и братовчеди. Вие сте били заедно с него на работа? Да, били сме на работа, в Покровник работим с него и към 3:30 не звъднаха, че детето се запалил и оттам направо сме отили в спешно отделение. Не сме дошли даже тук до махалата, направо там. Направо в болницата отидохме. Да. Добре, след маничко ще отидем да питаме и майката, която е била първи свидетел на инцидента. Вашите роднини с нощи така пламенна защита във ваша полза. Всъщност разказаха ни, че сте добър, честен човек, който си гледа децата. Имате 5 деца. Да. Да. На колко години са децата? Едното е на 11, другото е на 9, другото е на 7, едното е на 4, това е на годинка. Мога да попита цялата махала дали аз не се грижа за децата си. По време на инцидента колко дечица са си играли заедно? Какво знаете? Двама братя си бяха. На каква възраст? На 7 и на 4. Реално те причиняват инцидента? Да. По-голямото дете пострадало ли е по някакъв начин? Не, няма му нищо на него. Нищо му няма. Добре. Искам да отидем само малко към майката. За да я питаме тя какво знае за инцидента. Имало бензин, в нас няма такива неща, не използваме такива неща. Те нещо го са намерили, не знам. Да попитам и Мирел. Как да осъществите по-добър контрол върху децата? Аз вътре бех, вътре готвех на тях, те отвънка си играха двете малки, аз с другите бях вътре, правих им яден да ядат, изведнъж слушам, че вика детето, аз излизам и комшиите тичат и така. Как го спасихте всъщност този момент? Направо отидохме в спешния център. На момент, по време на огъня? Кой загаси огъня? Дойдоха ли да ви помогнат съседи? Да, съседи, роднини, пълно хора са дошли. И веднага се чухме на бащата как да се обърнем, защото една работа беше в този момент. И се обадихме на бащата и той направо в спешния център дошъл бащата. А как е детенцето? Какво знаете към момента за състоянието? Ми казаха, че ще направят операция днес детето и ще видиме. По телцето ли имаше изгаряне? Не, няма по лицето изгаряне. По телцето само? Да. Добре, появи се първоначална версия, че вие сте дали показания, че бащата... Не, това са го изгаряли. Защо това го лъжат? Нито мен дойдоха да снимат, нито детето, никой. Защо така лъжат бащата? Как може да запали? Добре, разкажете вие какво видяхте вчера. Какво стана? Къде бяхте по време на инцидента? Аз бях вътре, готвях на децата по време на това, като стана. Те отвънка бяха с другото моето дете, си играеха на двора. Не знам какво е станало и почнаха да викат и аз босо стих детето долу на земята и почнах да тичам. Не знам какво стана и комшиите почнаха да тичат и направо отидохме в спешния център. И бащата тогава дошъл, обадиха му се съседи и всичко. Вие го закарахте с близки в спешния център? Да, с комши, да. А вие пътувахте с него и до Пирогов. Какво ви казаха докторите там? Нищо не са ни казали. Аз там чаках, направиха детето, там взеха детето. И сега ще направят днес операции, така, ама защо? На мен ми това, защо лъжда, че бащата, детето казва, добре, си баща си, а много ви благодаря за всичко. Надяваме се детенцето да се оправи, да е добре, да успеят лекарите в София да се преборят за него. Това е за сега от нас, колеги от Благоевград.